което трябваше да ви кажа още на края на видеото, че този профил, който сега ще го напиша, имам два такива. Ето този, просто Дейвид. Ето този. Мен са ма баннали от него и не мога да си го върна. Мен са ма баннали от този профил и не мога да си го върна. Ако искате и там го последвайте, но там никога няма да виждате видеа, защото там са ме баннали. Сега ще ви покажа истинския ми профил. Ето това ми е истинския профил. Имам възрастово ограничение. Ето вижте. Имам възрастово ограничение, защото банаха ме от лайфа и не мога да правя лайфове. А от другия профил правих лайф и не мога да правя лайфове за сега. За съжаление от този профил. Този ми е истинския. Тук даже пишем хора гоним 2300 последователи. Тук го бях объркал, защото написал съм вместо пропуснал само и 20 000 лайка с 2 ита. И така, за да ги стигнем, имам 13 900 лайка и гоним тези лайкове, 20 000 и 3000 последователи, които ви казах, че ще ми трябват за нещо в стила BrainRot. Като ми влезете в сървъра, давам ви наградата, която вие сте спечели, ще го изтегля победителят на giveaway, който все пак има TikTok, да ме последва там, който е спечелил. Ще си вземе наградата и ще му я дам. Затова не го изпускайте, натиснете фолочето и така може да ме, и така ще ме последвате и гоня 3000 последователи. Това има доста време още да го отмисля giveaway и още един giveaway. YouTube. Ето, 50 абоначи ще правя лайфове на живо, как вярвам всичките в Roblox и така нататък. И ще играем заедно и правилата, забравих да ви кажа, на TikTok са супер прости. Първо, да ме последвате. Второ, да лайкнете видеята ми. Трето, да коментирате под последното ми видео, което съм качил. И четвъртото, исках да кажа, че правилата са на последното видео, което съм качил, новото ми, да го лайкнете, да ме последвате, точно там от това видео, да го добавите в любими и да коментирате долу в коментарите. Тук при YouTube са да ми се абонирате за канала за 50 абоначи, за 100 абоначи ще направя giveaway в Grow a Garden. Ще ви гидна 6 много силни животни, така че не го изпускайте giveaway. Така и чао от мен.